Здравейте на нашата среща, на нашата регресия и прогресия за цел и мисия в живота. Настанете се удобно, може да седнете на футьол удобно или да легнете в полулегнало състояние. Важно е да се отпуснете. Сега повдигни погледа на очите си нагоре през междувеждието и се загледай в една точка нагоре към тавана. Избери си една точка, дишай дълбоко, задръж и издишай. Още веднъж дишай и издишай. И така, дишайки, ти се свързваш с твоята душа. Дишай дълбоко, диафрагмено дишане и издишай. Дух, душа, дъх. Всичко е толкова свързано и толкова лесно. Да дишаш е най-лесното нещо. То е живота. Още веднъж поеми дълбоко дъх, задръж и сега издишайки само затвори клепачите. Твоят поглед е отправен още към тази точка нагоре, но твоите клепачи са залепени с лепило, заключени, запечатани. Ти се опитваш да ги отлепиш, но не можеш. Опитваш се да ги отвориш, но не можеш. Усещаш това леко премигване на клепачите. Rapid Eye Movement, който те закарва там в състояние на хипноза. А хипнозата не е нищо повече от релаксиране, отпускане в алфа мозъчните вълни на твоят ум. Там, където всяка мисъл, всяка идея, всяка картина се реализира, случва се. Това е връзка с твоето подсъзнание. Сега отпусни мускулите на очите, отпусни клепачите. Тази игра с очите и с клепачите беше само да потънеш там в алфа мозъчните вълни на твоят ум, да релаксираш твоето тяло и твоят ум. Отпусни цялото лице, бузите, езика се отпуска, усещаш как езика докосва горе непцето. И така, докосвайки непцето, ти правиш връзка с твоята епифиза. Там, в центъра на твоят мозък. Усети как в центъра на твоят мозък този малък орган, колкото грахово зърно, сега започва с твоето нежно влияние и отношение да свети. Разраства се, започва да свети. И така ти правиш връзка с вселенският разум. Ти си тук и сега, но лесно поемаш информацията от полето, от вселенският разум. Отпусни раменете си. Раменете се отпускат така, сякаш някой е свалил товар от плещите ти. Отпускат се гърдите, дишаш на воля и издишаш. Отпуска се корема. Там, където складираме всички наши емоции, сега е отпуснато, леко. Отпуска се таза, бедрата, колената се отпускат, пръстците, подилата се отпускат. Цялото ти тяло е отпуснато и леко натежало. И в това отпуснато състояние сега си представи, че държиш един лимон, отрязан на половина. Искам да ти покажа, да видиш, самият ти да се убедиш как работи твоят мозък. Представи си как отхапваш едно сочно парче лимон и го дъвчиш, усещаш текстурата на лимона в цялата ти уста. Отхапваш второ парче лимон, дъвчиш, усещаш лимона на езика в цялата уста. И какво още усещаш? Усещаш слюнката. Твоето тяло произвежда слюнка на базата на мислите, на вярването, което дадахме на мозъка, че дъвчиш лимон. Защото всяка мисъл, всяка картина, която имаме в нашия мозък, произвежда физическа реакция в нашето тяло. И така хипнозата не е спане.
Тук говорим за заспиване, отпускане, релаксиране на централната нервна система. Това изключва логиката, мисълта. Важни са чувствата, усещанията, картините, които ти ще получиш. Виждайки как работи твоят мозък, колко са важни мислите и картините, които ти му подаваш, сега лесно, без усилие, ти започваш да пътуваш. И аз твърдо вярвам, че ние не можем да променим нещо, ако не го разбираме. Не разбираме откъде е дошло, какво всъщност се е случило в нашия живот, през какво сме минали. Затова регресията е полезна. Регресията е спомен. А в отпуснатото състояние на алфа-мозъчните вълни изникват точно подходящите спомени. И разбирането къде, кога, как и защо ти започна да придобиваш, да осъзнаваш твоята мисия, твоите дарби в този живот е мощна сила и енергия. И така ти се отпускаш по-дълбоко и по-дълбоко. Представи си, че си на горното стъпало на една стълба и гледаш надолу. Отпусни брадичката си леко надолу и погледни стълбата и всичко наоколо. Ти сега си на стъпало 10, усещаш как всеки мускул, всеки нерв в твоето тяло се отпуска, разхлабва и ти потъваш по-дълбоко. Сега си на стъпало 9, потъваш по-дълбоко и по-дълбоко. 8 стъпваш по-дълбоко. Вече си на стъпало 7. Усещаш контакта с стълбата и потъваш по-дълбоко. 6 и 5. Вече си на половината път, отивайки по-дълбоко. Сега пристъпваш на стъпало 4, слизаш по-дълбоко и всеки шум или звук, който ще чуеш наоколо, ще те кара да потъваш даже по-дълбоко. 3. Усещаш биенето на твоето сърце, усещаш кръвта по вените и артериите, толкова си отпуснат. 2. Отиваш по-дълбоко. 1. Потъни по-дълбоко, отпусни се по-дълбоко и по-дълбоко. И с всяко щракване на моите пръсти ти потъваш 10 пъти по-дълбоко, 50, 100 пъти по-дълбоко, навътре, навътре, към опознаване на теб самия. И сега, по време на хипнозата, аз ще ти давам положителни внушения, когато отидем там, в прогресията. Но сега целта на нашата регресия е да разберем твоите дарби. Така, потъвайки по-дълбоко, си представи, че отиваш там, назад във времето. В твоя дом, когато ти живееше между 7 и 14 години, може и по-малко или по-голям, и ти отиваш там даже без да мислиш. Твоят ум те отвежда там, в твоя дом, когато ти беше дете или тинейджър. Може да си живял в няколко къщи или апартамент, това няма никакво значение. Твоето подсъзнание, твоята душа знае къде да отиде. В тази възраст ти развиваше твоите умения, твоя талант. Умения, които ти даже не знаеш, че притежаваш. Но нещо те е привличало да правиш това, което си харесвал да правиш. И така изнизват се години, месеци, дни и ти си привлечена да отидеш точно там, в това време, спомен, събитие от твоя живот, когато ти живееше като по-малък. Отиди там да се срещнеш с детето, малката версия на теб самия. И сега ти си пред прага на твоята къща или твоя дом, отвори вратата, седни, настани се удобно, виж къде е седнало детето. Ти, когато беше по-малък или по-малка. Седни до това дете и го попитай.
Попитай го какво обичаш да правиш. Ти познаваш това дете толкова добре и то те познава. Вие имате връзка. Какво обичаш да правиш? Какво те прави щастливо? Какво те кара да се чувстваш добре? Кое ти дава радост? На какво се смееш, мило дете? Виж как той е притихнало, слушате и има да ти каже толкова много неща. Ти знаеш, че сега говориш с твоята по-млада версия на самия теб. Ти познаваш това дете, но и то те познава. И то сега няма търпение да отговори на твоите въпроси, на всичко, което искаш да знаеш. И отново попитай това дете, какво обичаш да правиш? И отговорът идва просто така в твоето ум. То ти отговаря какво обича да прави, какво го прави щастливо. Всичко, което му доставя удоволствие. И ти чуваш тези думи и ти си спомняш. Ти си това дете, но си спомняш как то обичаше да играе. Обичаше да бъде себе си. Обичаше да потъва в неговия свят. Сърцето на това дете топти и в твоето сърце. И ти усещаш емоциите, чувствата, преживяванията на твоята по-млада версия. Всеки се ражда с определена мисия в живота. Всеки има определена дарба и талант. Вселената се е погрижила всеки да бъде различен, уникален. И за това е хубаво да разберем какво е нашето предназначение, за да бъде нашият живот по-лесен и успешен, удовлетворен, феноменален. И докато аз говоря, ти слушаш това дете, ти си спомняш картини, спомени, емоции и чувства. И сега ще броя от 5 до 1 и ти отиваш точно там, в това място, събитие, сцена, спомен от твоя живот, който е свързан с твоята дарба, твоя талант, умения, нещо, което обичаш да правиш. Причината да бъдеш тук, на земята, твоята мисия и цел в живота точно сега. Ти отиваш в този спомен. Усещаш емоцията, усещаш чувствата, преживяванията. И така, когато щракна с моите пръсти, 1, 2, 3, твоите уши са широко отворени и ти можеш да чуеш нещо, което някой е казал за теб или на теб. Нещо, което е свързано с твоите умения, дарба, талант. Може да е учител, приятел или родител, друго дете, брат или сестра. Ти го чуваш и осъзнаваш, сякаш се е случило вчера. Започваш да разбираш точно за какво става въпрос. Някой те е оценил и ти си горд. Усещаш сърцето си, твоята емоция на гордост, че си уникален, че имаш дарба, че се чувстваш специален. И така, сега пак ще броя от 5 до 1. 5. Отиваш в друг спомен, събитие, картина, която е свързана с твоя талант. 4. Времето лети, години се изнизват. 3. Отиваш лесно и плавно. 2. 1. Сега една сцена се разкрива пред тебе като екран на телевизор. Виж къде си, вътре ли си или отвън, ден ли или нощ, кой е около теб, на колко години, горе-долу си и най-важното, какво чувстваш, какво виждаш, какво преживяваш в този твой спомен.
Какво те прави щастлив? Щастлива? Какво те кара времето да спре? Кое те радва? Виж образа си. Колко си усмихнат. Едно дете, което е щастливо, прекрасно, единствено по рода си. Ти си това дете. И времето спира. Толкова обичаш да правиш нещото, което ти обичаш. И ти усещаш сега. Свързваш се с твоето дете. Детето вътре в себе си. Виждаш дарбата, мисията в живота. Винаги нашата мисия в живота е свързана с това, което обичаме да правим, когато времето просто спира, когато сме вдъхновени, радостни, щастливи. Може да е да помагаме на други хора, може да е да свирим или да пишем нещо красиво, или да правим прически, или просто да общуваме с другите и да ги въздигаме, да се чувстват щастливи. Всеки има неговата дарба. Виж там, усети, когато ти беше едно щастливо дете, искаш да тичаш, да говориш, да разказваш за себе си, да разказваш за твоите неща. Потъни в този спомен. Толкова е хубаво отново да бъдеш дете или тинейджър, който мечтае. Можеш да отидеш и в друг спомен. Твоето подсъзнание сега лети и отскача от спомен на спомен там, където ти се чувстваше щастливо дете или тинейджър. Усмихваше се, летеше, усещаше, че живота е прекрасен, живота е твой и всичко се случва за добро. Отиди там, в този щастлив спомен, когато слънцето грееше и твоето сърце грееше. Отиваш там, в този щастлив момент от твоя живот, 4, измисват се години, месеци, дни. 3, пътуваш лесно и плавно. 2, 1. Сега друга сцена се разкрива пред тебе, като екран от телевизор. И в този спомен ти сияеш, радваш се. Усещаш, че Вселената ти е дала подарък. Ти можеш да правиш нещо, което обичаш. И хората го признават. И ти се чувстваш щастлив. Хубаво ти е на душата. Чуваш отново твоите уши и очи са широко отворени и можеш да чуеш някой, който е казал нещо хубаво за теб. Нещо, което е свързано с твоите умения, дарба, талант, учител, родител, брат или сестра. Ти го чуваш, осъзнаваш, сякаш се е случило вчера. И тази тръпка, усещане, емоция се разлива по цялото ти тяло. Този спомен не е избягал, той е там, в теб, в твоята аура, в твоето съзнание и подсъзнание. Много често ние оставаме в нашето подсъзнание спомени, които всъщност са важни, но сме ги закатали. А сега е точно момента да си спомниш този спомен, тези събития от твоя живот, в които ти сияеше. Чувстваше, че имаш дарба, чувстваше се щастлив. Когато си щастлив, вдъхновен и времето спира. Това си ти. Това е твоята мисия, това е твоята цел в живота. Отиди, попътувай още там, в твоето детство. Усети милувката на майка, баща, приятел или сестра. И виж, че имаше смисъл да бъдеш тук на земята. Понякога
Родителите не ни помагат да усетим нашата мисия, да разберем нашата мисия, но винаги се намира някой, който да ни подскаже. Щом ти дойде на тази земя, щом си тук, щом крачиш, ти имаш мисия да бъдеш щастлив, да бъдеш прекрасен човек, с гордо вдигната глава, да даряваш щастие, да получаваш щастие, да бъдеш в потока на изобилието. И така нямаш търпение да приложиш този твой дар, тази твоя дарба, която ти е дадена и сега в твоя живот, тук и сега. Отпусни се, попътувай, толкова е приятно да се завърнеш там, в твоите спомени, където се чувстваше щастливо дете, прекрасен тинейджър, който очаква живота да му поднесе толкова красиви неща. Сложи си розовите очила, короната, усмивката и давай смело напред. И сега отново отиди там, при детето, което срещна в началото на нашата регресия. Вземи това дете, хвани го за ръката, даже го прегърни. Усети как това дете е в теб и те прегръща толкова силно. И сега кажи на това дете, на по-малката версия от теб, ти обичаш това дете, кажи му всичко, което той искаше да чуе тогава, когато беше малко дете. Кажи му сега и може да повтаряш след мен мислено. Здравей, мило мое дете! От сега нататък аз искам да бъда твоят любящ родител. Никой на света не може да изпълни тази роля по-добре от мен. Аз те обичам такъв какъвто си. Обичам те с цялата си душа и сърце. Безусловно. Ти няма нужда да се стараеш да получиш любовта ми. Аз се гордея с теб. Виж това дете, колко е щастливо, гордо. Продължавай. Аз винаги ще те пазя и подкрепям. Ти си талантливо. Ти имаш мисия. Ти имаш талант. Дарба. Ти си едно прекрасно дете. Аз те обичам безкрайно и безусловно. Толкова се радвам и гордея, че съм твой родител. Ти си много интересен, интересна, умно дете, забавно, интелигентно. И за мен е удоволствие и награда да бъда твоят любящ родител. Усети как детето в теб е толкова гордо, засмяно, щастливо. Прегърни по-силно и по-силно детето в теб. И сега ти и това дете ставате едно. И когато детето в теб е излекувано, и големият човек е свободен, излекуван, свързан със своята мисия и дарба. И така, отпусни се по-дълбоко и по-дълбоко. И сега аз ще направя запис за прогресията. Това, което ти искаш да видиш тук, в твоя живот. Намирайки дарбата, таланта, който притежаваш. Ще слушаш този запис в рамките на 21 дена, защото мозъкът учи с повторения. Сега се отпусни и лежиш на твоето легло или на стол. Отпусни се долу. Отпусни се релаксирано. В момента така. Здравей, прекрасно дете!
Сега, когато слушаш този запис, ти лежиш на твоето легло или на стола, отпусни ръцете и краката си, така че да не се докосват. Разположи се удобно, повдигни погледа на очите си нагоре през междувеждието и се загледай в една точка нагоре към тавана. Дишай дълбоко, задръж и издишай. Още веднъж дишай и издишай. И така, дишайки, ти се свързваш с твоята душа. Дух, душа, дъх. Още веднъж дишай дълбоко и издишайки само затвори очите. Твоите очи са затворени, залепени като със слепило, запечатани. Ти се опитваш да ги отвориш, но не можеш. Опитваш се да ги отлепиш, но не можеш. Посещаш, чувстваш, че потъваш дълбоко в хипноза, в това състояние на алфа-мозъчните вълни, където всяка мисъл, всяка картина се реализира, осъществява се, сбъдва се. И така се отпуска твоето тяло, отпуска се лицето, отпуска се шията, отпускат се гърдите, дишаш и издишаш. Корема се отпуска, таза, бедрата, колената, подилата се отпускат, цялото ти тяло е отпуснато и леко натежало. И в това отпуснато състояние ти продължаваш да слушаш със твоето подсъзнание. Ти знаеш, че разбирането и осъзнаването е сила, а разбирането и осъзнаването по време на хипноза е най-освобождаващата, трансформираща сила. И така, нека твоето подсъзнание отиде там, те закара там, да те настрои към това, което ти обичаше да правиш, когато беше дете или тинейджър. Всъщност всичко е много просто. Това, което обичаш да правиш, което ти доставя удоволствие и удовлетворение, е всъщност това, което си дошъл да бъдеш, да правиш в този живот, твоята мисия в живота. И когато разбереш какви са твоите таланти и умения, ти можеш да разбереш и осъзнаеш какво искаш да правиш. И ти можеш да бъдеш истински щастлив, щастлива, когато правиш това, което ти харесва. Do what you love, love what you do. Когато намериш себе си, твоите умения и талант и ги приложиш в действие, ти ставаш една завършена личност. Когато правиш нещо с любов, ти си щастлив човек, ти загубваш чувството за време, ти си успешен. Потопи се в това усещане на успешност, удовлетворение, щастие, радост. И виж как хората го забелязват и ти се възхищават и ти благодарят. И това те кара да се чувстваш пълен, изпълнявайки твоята мисия. Здраво стъпил. И така сега се потопи още веднъж в твоите сцени, събития, спомени, като дете, тинейджър, и разбери значението им на тези спомени, това, което ти обичаше да правиш, това, което те караше да бъдеш щастлив, осъзнат, радостен. И така, по време на хипнозата, ти можеш да отидеш по-дълбоко и по-дълбоко, да се понесеш назад и надалече, навътре. Осъзнаването, разбирането по време на хипноза може да бъде направено и ще бъде направено по-добре, по-качествено, точно от теб.
Няма смисъл да се сравняваш с другите. Ти си уникален човек. Ти си прекрасен, умен, талантлив. И Вселената, Бог, Твореца, е този, който ти даде този талант и умения и ще те подкрепя за винаги. Франк Синатра е бил водопроводчик преди да стане певец. Барбара Стрейсън е разхождала кучета, но стремейки се към това, което обичат, е станали това, което са. Никой не се е родил просто и веднага да е станал талант. Осъзнавайки какво обичаш да правиш, те прави талант. И така ти осъзнаваш, че имаш талант. И твоята задача е да развиеш, да приложиш този талант в полза на другите. Да направиш нещо от твоята дарба. Да оставиш следа. Тази сила, която те докара тук, на Земята, наречи я Вселена, Бог, енергия, Творец. Тази сила ти е дала този талант и умения и ще те подкрепя на 1000% да се изявиш, да използваш уменията си в полза на другите и на себе си. И ти се възнаграждаваш за това. Винаги има награда. И колкото повече използваш и упражняваш твоите умения и талант, толкова по-добър ставаш, по-успешен човек ставаш. Това е като мускула, който трябва да упражняваш. Никой не става с мускули, просто само като мисли. Трябва да отиде и в джима. И така ти упражняваш този талант, слушаш този запис, вярваш в себе си, представяш си всичко, което искаш да правиш, обичаш да правиш, но приемаш и действие, правиш го. И така, знаейки, чувствайки, вярвайки в себе си, в твоите умения, ти намираш и работиш прекрасна професия, феноменална работа, която обичаш. И така ти получаваш много добро заплащане, възнаграждение за твоята изключителна работа. Това е материално доказателство за това колко си добър в това, което правиш и как влагаш сърцето си и душата си в това, което правиш. Във Вселената винаги има поток. Ти даваш и получаваш. И ти цениш себе си, цениш твоето умение, цениш дарбата си. Даваш и получаваш възнаграждение. Получаваш благодарности, получаваш и пари, защото парите са енергия. И така ти се отличаваш от твоите колеги, защото ти знаеш точно какво искаш да правиш и го правиш с удоволствие, с радост. И така ти надминаваш даже твоите очаквания и очакванията на другите. Справиш се прекрасно, изключително, възхитително. Докато слушаш този запис, ти си представяш всичко, което обичаш да правиш. И изпитваш това възхищение към себе си, възхищението и на другите. И тази вълна от удоволствие, удовлетворение, радост, щастие преминава през теб като електрически ток. Твоите умения, талант и дарба са в основата на твоя успех. И когато Вселената, Бог дава определени умения и талант, тя се грижи за това, те да могат да се реализират успешно. И ти се справиш прекрасно, защото правиш това, което обичаш и обичаш, харесваш това, което правиш. Не можеш да бъдеш неуспешен, ако обичаш това, което правиш. И така ти се чувстваш прекрасно, забележително, необикновено. Усети емоцията на тези чувства, забравени там някъде в твоето минало. Ти знаеш, че вървиш по твоя път. И така ти срещаш прекрасни хора, колеги, приятели, с които да споделяш твоето вълнение и успех. Ти привличаш твоя успех, вярвайки в себе си, в твоите уникални умения и дарба, ти ги развиваш и усъвършенстваш.
И като човек, твоята работа се превръща не само в това, което правиш, а в това, в което си ти самия. Ти се превръщаш в твоята мисия. Нещо магическо се случва с мозъка, когато е в хипноза. Мозъкът се променя, трансформира, приема мислите, картините, които ти му заложиш. И така, ти променяш начина на мислене. Ти мечтаеш смело. А това означава, че всичко се променя. И ти помниш тази промяна. Тя е незабавна, натрупваща се и необратима. Ти привличаш твоите мисли, картини, които преживяваш. И така, знаейки, чувствайки, усещайки, вярвайки, как ти постигаш твоя успех, твоята мисия. Сега можеш бавно и спокойно, без усилие, да се завърнеш в твоето пълно съзнание. 1. Дишай дълбоко и издишай. 2. Усети пръстите на ръцете си и ги размърдай. 3. Отвори очите си, чувствайки се прекрасно, чудесно, изпълнен с енергия и сила, стъпил здраво в своята мисия, твоя успех. И нека речното бъде сторено. Амин. Късметът и приятелството са винаги с нас, богатството и щастието са наша съдба. Така да бъде. Сега спокойно може да се завърнете във вашето пълно съзнание. И аз ще изключа